Етнографският музей на открито етър край Габрово е единственият в България. Той пресъздава бита, занаятите и архитектурата на ренесансова България в една жива картина от 19 век. Разхождайки се по кълдърамените улички, ще видите работещи занаятчийници, където майстори демонстрират традиционни техники – грънчарство, дърворезба, кожарство. Това място е истинско пътешествие назад във времето и чудесна възможност да се докоснете до корените на българската култура. Музеят на образованието в Габрово се намира в сградата на първото светско ново българско училище. Той разказва историята на българското образование, от взаимното училище до съвременността. Експозицията съчетава ценни реликви, учебници и документи, които показват пътя към просвещението. Това е място, където може да се почувстваш горд от българската духовност и жажда за знание. Винарна изба Максима в Габрово е малка семейна изба, прочута с висококачествените си вина. Тук се съчетават традиции и модерни технологии, за да се произведат елегантни вина с характер и плътност. Посетителите могат да се насладят на дегустации сред красива природа и уютна атмосфера. Това е чудесно място да откриеш вкусът на местното винопроизводство и да пренесеш вкъщи бутилка с история.